Добро утро, хора! Време е децата да идат на училище. Днес е понеделник. Остават им още 4 учебни дни. Аз изглеждам много изморена, защото съм. И деня ми ще започне като ги оставя. След това ще ида до магазина да си купа прах за пране. И тъй като днес вода 39 градуса, ще започна да пера, защото коша за пране ми е пълен. Не знам при вас, при мен събота и неделя е абсолютно задължително къщата да е бомба. И първото препятствие по средата на пътеката и сме длъжни да минем през тревата, която се надявам скоро да гусят. Ето го Митко, ето го и Иван. Готов за последната седмица на училище. В момента си предоставям 5-минутно зареждане на личните ми батерии, преди да започна с почистването вкъщи. Сутринта успях да приключа с малкото ангажименти. Казвам малкото, защото нищо особено, които имах, като да заведа децата на училище, да пазаря необходими неща от магазина. И в този ред на мисли се чудя дали би ви било интересно да видите хранителните магазини във Франция и цените на продуктите. Ако би ви било интересно да видите такова видео, не се колебайте, пишете ни в коментарите. Със сигурност ще направим, стига да е интересно за вас. Тъй като съм сама, сега приключвам с снимането, по-късно ще се включа отново, пускам музиката и започвам да почиствам. До след малко! Както казах, ще се включа набързо и ето ме тук с едно коктейлче, на което дори ледът не издържа на високите температури. Необичайно за тук. В момента приготвям вечерята. Нямам търпение да се сготви бързо, защото е супер топло. И аз не издържам в кухнята. И след като е готова, ще ви покажа каква бърза лятна и лека вечеря направихме. Ето и вечерята е готова и днешния ден приключва. Добро утро във вторник. Ние вече сме будни. Децата днес ще останат вкъщи, защото навън ще бъде 40 градуса и вчера, като се прибраха от училище, бяха доста изморени и днес остават вкъщи и е време за закуска. Ето и закуската е готова. Един цял ден по-късно се включвам с едно кратко видео, защото имам късмета да остана за мъничко на спокойствие и на тишина. Енчо отиде с децата да купят пица, което, слава Богу, ми спестява едно пържене в кухнята. Защо пържене и защо днес не можах да снимам през деня? Не сме правили абсолютно нищо, буквално нищо, освен да сме всеки в някоя стая, опитвайки се да се охлади и хидратира по всякакъв начин. Днес температурите тук бяха 39-40 градуса, като в прогнозата за времето показваше, че се усещат като 43-44 градуса, което е изключително тежко. Аз много обичам лятото и топлото време, обаче толкова не. Нали, обичам някакви нормални прилични температури. Та днес нямаш как да снимам, защото шторите бяха спуснати додолу, вкъщи беше пълен мрак, светиха само няколко кружки, нещо, което аз изобщо не обичам. Аз обичам през деня всичко да е вдигнато, отворено, да става течение. Да, ама живот, природа, сезон, все пак е лято. И така, затова се включих съвсем така спонтанно, без никаква подготовка, както обичайно, напълно рошава. Направо супер дебют за първи седмичен влог. Искам да покажа живота такъв какъвто е реално във всичките му аспекти.
Да, даже мисля, че видеото от вчера, с което дебютирах сутрешното, гарантирам ви, че не може да ме видите в по-естествен, натурален, подут и изморен вид, защото вечерта, неделя срещу понеделник, бях спала около 5 часа, като не беше такъв сън, лягаш да спиваш и ги спиш 5 часа. Ако ги спа 5 часа непробудно, най-вероятно ще бъде супер свежа, защото аз по принцип съм ранобудна, но беше една тежка вечер, в която ми беше изключително горещо, в която се събуждах многократно да пия вода, в която не можех да си намеря място в леглото и така нататък. Не, че по принцип съм някаква супер свежарка, нали? Аз съм майка на 2 деца, колко да съм свежа, когато не съм сложила грим. Това, което си слагам по принцип в нормалното ежедневие, е крем, слънцезащитен и то ако не забрави. И така, да. И сега имам време да си бърбора колкото си искам, защото, както казах, съм сама. Спокойно е, никой никъде не блъска, не тряска, не крещи и не вика, както беше през деня, което също е съвсем нормално, защото децата, наистина миличките, нямаше какво да правят и аз много се надявам. Утре е сряда. Децата по принцип не са на училище и се надявам да можем да излезем поне за мъничко навън, за да изхъбят малко повече енергия и за да се позабавляват, защото днеска наистина си играх само с играчките. В никакъв случай не мога да се оплача. Те са доста самостоятелни. Иван е на 10 години, Митко е на 5,5, Иван е на почти 10. И са доста самостоятелни, доста разбрани. Почиваха си, поиграха си, гледаха детски, после пак си поиграха, после това, което изчистихме, нали, то не, че беше много в тази жега, успяха да го разхвърлят, но все пак те си подреждат стаите, аз им помагам и разбира се, един път на 7-10 дни аз чистя стаите основно, напълно основно, всичко от подлегла, от шкафове и така нататък. Така че не мога да се оплача. Децата си подредиха сами сутринта и съответно сами си разхвърляха и съответно утре ще си подредят сами. Но какво да се прави? Да. Та исках да кажа, включих се набързо, за да ви кажа, че нямаше какво да снимам. Днес абсолютно нищо интересно не се случваше и нямах никакво желание, така течейки, струи пот от мен да снимам и да ви показвам колко ми е тежко. И съответно се надявам утре да мога да ви покажа парка, според прогнозата за времето и според температурите навън, парка или гората, която се намира на няколко стотин метра от мястото, на което живеем, което е един супер плюс, защото там има велоалеи, има катерушки, много е хубаво и когато е топло, всъщност там е хладно и комбинацията е страхотна. Няма да ви разказвам много, за да мога да ви я покажа или част от нея, защото тя е огромна. И ако успея да ви я покажа утре, ще ви покажа плана, защото на няколкото входа и изхода, които има на гората, има план на самото място и ще ви покажа и ще видите колко всъщност е голяма и колко различни неща има в нея, както за дечица, така и за разходки, има ботаническа градина. Да, ще ви я покажем. Ако нещо сме запазили специфично българско, то определено е апетита. Bonjour, on y va en sortie, en forêt. On va se balader. И какво сме днеска? On est mercredi à 13h. И днеска не сте на училище. On n'est pas à l'école. Ама защо? Parce que il y a que 4 jours d'école dans une semaine. Mercredi c'est repos, samedi et dimanche c'est mes 3 jours de repos. Ние вече влезнахме. Ето го и целият парк тип гора, който е огромен, както се вижда. Днес едва ли ще можем да
разведем навсякъде. Ще го направим на няколко пъти. Но времето е супер. Няма да вървим по главната алея. Ние обичаме да минаваме така между дръвчетата. Il y a un arbre. Un vieux arbre, je sais pas depuis quand il est venu. Ouais, goûte. Il est sucré carrément. Après tu me le redonnes. Il est sucré. Ето ни вече в гората, която се намира на няколко стотин метра от къщи. Дадах възможността на Иван и на Митко да заснемат малка част с обяснения, които хаотично ще прикрипа към клипа. Доста е приятно, температурата е страхотна, защото духа и е хладно. Но необичайното, ето ги, те успяха да си намерят още червени плодове. C'est pas ce que ça m'a fait piquer, mais même là. C'est quoi? Maman, Miko il s'est fait piquer par une plante. Интересна истината е супер приятно. Аз вече успях да си отсета няколко пръста от капините. Съответно, сега се отправяме наобратно към вкъщи. Ние успяхме да се поразходим, да съберем малко капини, защото все още не са озрели. Аз сядам ето така тук на тази пейка. Децата все още са по храстите с капини, за да се търсят озрели. Те вече идват. Сега ще обърна камерата да ги видите. Вземем сега да си наберем. Sливия. Сливи. Сливи. Аха. Инфлуенсва, яйци. Що ти харесва да ходиш в гората? Pour les fruits. Само? Et aussi pour les fleurs. Et pour les animaux. Et pour les insectes. Et pour... Кажете, колко учебни дни остават? Coco, il reste 2 jours, je crois. Точно толкова. Остават два учебни дни. Днес и утре. Съответно, за тях ще са 2 дни забавления в училището, доколкото за мен ще са 2 дни чистене. Преди великата ваканция.